Свети Боже, това богослужение го слагаме в Твоята ръка. На Тебе служим и Те молим Твоя Свят Дух да ни помага в богослужението, да ни помогне в изучаването на Библията, в проповядването. Святи Ти Дух да ни помогне, Господи, в молитвите, да ни помогне, като ни дава откровение и мъдрост върху самото Слово, така че да го разбираме, да го говорим и да го прилагаме на дело в името на Исус Христос. Моля те, дявол, да не може да спре никой да дойде на богослужението. Нека всеки, който наистина има желание да дойде на богослужението, нищо да не може да му попречи. Всяка бариера, всяка преграда на врага да бъде разрушена. Всеки демоничен агент, който е изпратен за да спре Божиите хора да не дойдат на богослужението, ние го смъмряме и му заповядаме да се махне. Всяка бариера и преграда да се отмахне, всяка заблуда, всяко колебание и страх и съмнение и неверие да се отмахне в името на Исус. Веригите на врага да бъдат разрушени, така че Божиите хора да бъдат на местото си. И аз те моля, Господи, да изпратиш ангелите навсякъде по линиите, по телефонните, по интернет линиите, да изпратиш Твоите ангели да осигурят достъп навсякъде, така че да не може да се попречи на богослужението. Да не може по никакъв начин да се спре информацията, която протича, и силата, която протича по интернет. Благославяме Те, Господи, Ти благодариме. Искаме наистина Духът Ти да бъде с нас. Нека Твоят Дух да бъде с нас. Нека да дойде Твоето царство и да бъде Твоята воля. Нека да се свети Твоето име, Господи. И нека наистина помазанието Ти, присъствието да бъде с нас. И заповядай и изпрати Твоето Слово. Нека Твоето Слово да бъде изпратено към нас. Изпрати Словото Си. Нека Словото Ти да бъде изпратено към нас. Твоето Слово да дойде към нас, да изцелява. Да изцелява. Словото Ти, Господи, Словото на живота да изпратиш, да изцелява. Словото на живота да изпратиш, да спасява. Да освобождава от вериги, да освобождава от ями, да освобождава от гробовете и да осияе живот. Искаме възкресенската сила, силата на живота, Господи. Както Исус каза, аз съм животът и възкресението, искаме наистина възкресенската сила и живот да бъде на това богослужение върху всеки един от нас. И ние каним скъпоценния Святи Дух, ние те каним да бъдеш на това богослужение, да вземеш контрол върху богослужението и наистина да бъде не чрез сила и мощ, да бъде чрез Духът на Бога. В името на Исус, нека всеки смъмреме, всеки дух, който се противопоставя, всеки противопоставящ се дух, всеки дух, който се противопоставя на Бога, който се противопоставя на движението на Святия Дух, всеки дух, който се противопоставя на Божието Слово и на Божиите хора, ние го връзваме в името на Исус, развързваме Божиите хора в името на Исус и нека, Господи, Твоят огън да изгори веригите на врага и Твоят огън, Господи, наистина да изгори всяка работа на врага, всяка клопка на врага, клопките на врага да бъдат разрушени в името на Исус. Примките на врага да бъдат разрушени в името на Исус. Лъжите, измамите на врага да бъдат разрушени. Плановете и стратегиите му да бъдат разрушени в името на Исус Христос. И нека да се установи Твоето царство и да се установи Твоята воля в живота ни. В името на Исус. Точно така всеки деструктивен дух, всеки дух, който е дошъл да открадне, да разруши и да убие според Йоан 10:10, всеки дух, който е дошъл да открадне, да разруши и да убие, ние го връзваме и обявяваме делата му за разрушени, защото за това се ви Божият Син да разруши делата на дявола, да взриви делата на дявола, да осуети, да съсипе делата на дявола. В името на Исус Христос ги обявяваме за разрушени въз основа на Божието Слово и въз основа на Христовия кръст. Сега те молим, Отче, също кръвта на Исус да бъде поръсена върху нас, върху всеки един от нас
да бъде поръсена святата кръв на Господ Исус Христос. Нека святата кръв да бъде поръсена върху всеки един от нас. Кръвта на Исуса да бъде поръсена дух, душа и тяло върху нас, върху семействата ни, върху децата ни, върху служението, върху работата. Кръвта на Исус да бъде като да бъде ограда, огнена ограда около нас, оградата чрез кръвта на Исуса, ограда върху всичко, що сме и всичко, що имаме в името на Исус Христос и крадеца да не може да открадне, но всичко, що е откраднал, да го върне и да го върне седмократно въз основа на Божието Слово. Нека крадецът, ние му заповядваме в името на Исус Христос да върне това, което е откраднал. Това, което е откраднал, да го върне в името на Исус Христос и да не пипа и да не докосва нищо, което е на Божия народ. Разрушителя, това, което е разрушил в домовете ни, това, което е разрушил в живота ни, в името на Исус Христос, да се възстанови. Искаме дух на възстановяване, дух на възкресение. Онова, което скакалеца изпояде, да се върне. Годините, които скакалеца изпояде, да се възстановят в мощното име на Исус Христос. И там, където има убийство, смърт, там, където врагът е успял да убие надежда, да убие вяра, да убие хора в семейство, да убие каквото и да е било взаимоотношения. Това, което врагът е успял да убие, духът на смърт е успял да умъртви, в името на Исус ние изговаряме живот на това място. Живот, живот и възкресение. Да бъде живот, да бъде живот и възкресение. И искаме благословение от страна на Бога. В името на Исус Христос от Назарет. Ние вярваме в тия думи, Господи. Ти си казал, че можем да местим планини. Да местим планини с вяра. Да местим планини от неверие. Да местим планини от болести. Да местим планини от немощи. Да местим планини от проблеми. Да местим планини в името на Исус и ние заповядаме на тия планини, които са пред нас в името на Исус, да се отместят и да се хвърлят в бездната. Да се хвърлят в морето. Всяка планина застанала на пътя ни, ние смъмреме и заповядаме да напусне. Започнете да мъмрите тия планини, да им заповядате да се махат в живот, от живота ви. В името на Исус, всяка планина, планина в семейството да се отмахне, планина в финансите, вън в името на Исус, планините в финансовата област, вън в името на Исус, планини в взаимоотношения в семейството да се махнат в името на Исус Христос. Планини, планини да си отират. Искаме равно поле, равно поле. Що си ти планино велика пред Зоровел поле, поле? Искаме планините да се махнат равен път за Господа. Да приготвиме равен път за Господа, за да може да се движи по равния път. Не чрез сила и мощта, чрез духът на Господа всичко това да се случи. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти и ти отдаваме хвала и слава за всеки един. За всеки един, за всеки един от нас, за всеки един. Сега започнете да разкъсвате веригите, с които врагът ви е вързал. Всяка верига, с която ви държи, както стопанина държи кученцето си, всяка такава верига да бъде разкъсана в името на Исус Христос, да бъде разрушена всяка верига, с която Сатана държи всеки един от нас. Всяка верига, с която Сатана ни държи, да бъде разкъсана. Всяка верига, с която държи семейството, да бъде разкъсана. Всяка верига, с която държи финансите, да бъде разкъсана. Всяка верига на грях, да бъде разкъсана. Всяка верига на грях, да бъде разкъсана. Грехът е кръвта на Сатана. Грехът е животът за Сатана. В името на Исус нека да се разруши силата на греха, да се разруши силата на болестта, да се разруши силата на робството, да всяка верига в живота ни да се разруши и нека да бъдем отделени, отделени, както Исус каза, че дявола няма нищо в него, нищо в нас да няма, нищо в нас да няма, в името на Исус нищо в нас да няма. Не искаме нищо от Сатана, не искаме нито подаръците му искаме, нито ласките му искаме, нито изкушенията му искаме, нито греховете му искаме, нищо не искаме от него.
да се маха в името на Исус и да си взима всичките багажи, да си взима всичко и да се маха от живота ни. Не го искаме. Кажи му, не те искам в името на Исус, махни се. Аз предавам себе си, предавам тялото си, духът си, душата си, семейството си. Предавам в ръцете на Исус Христос. Аз съм собственост на Бога Всемогъщия и съм купен с цената на Неговата кръв. И призовавам кръвта на Исус. Призоваваме кръвта. Призоваваме святата кръв. Призоваваме кръвта на Исус да ни покрие. Да ни покрие напълно. Да ни покрие напълно. Да покрие мен, думът ми. Да покрие работата, всичко, що имам. Да покрие служението, всичко, което сме, което имаме. Да бъде покрито с кръвта на Исус и да не може дявол да се докосне. Дявола да не може да се докосне до нас. В името на Исус се предаваме в ръцете на Бога. Предаваме се в ръцете на Бога и предаваме семействата си. Всеки един, който не се е предал до сега на Исус Христос, трябва да призове Господното име, както е писано в Библията. Всеки, който призове името на Господа Исуса, ще бъде спасен. Всеки, който призове Господното име, ще бъде спасен. Значи, името на Бог спасява. Името на Исус спасява. Името на Исус спасява. Не името на човек, не името на Дева Мария, не името на икона спасява, а името на Господ Бог Всемогъщи, името на Исус Христос, който е дух и истина. Казва се, че в дух и истина трябва да му се поклониме на Господа. Бог е дух и който му се покланя с дух и истина трябва да му се поклони, така че нека да призовеме името на Исус. Всеки, който иска да бъде спасен, трябва да призове неговото име. Който иска да получи спасение на душата, трябва да призове името на Исус и да помоли за прошка на греховете си, всичките си грехове, прошка за греховете и най-вече за греха на неверието. В името на Исус, прости ми! Прости ми, Боже Всемогъщи! Прости ми, Боже Всемогъщи! В името на Исус Христос идвам при Тебе! В името на Исус Христос, който е Божият Син, идвам при Тебе! Който умря за моите грехове! Който възкръсна за моето оправдание! В името на Божият Син Исус Христос идвам при Тебе и го приемам за мой личен Спасител и мой личен Господ! Спаси душата ми, Господи Исусе Христе! Спаси душата ми! И ми дай вечен живот. Направи ме нов човек. Направи ме нов човек. Направи ме нов човек. Новороди ме. Направи ме нов човек. Господи Исусе, искам да стана нов човек. Направи ме дете на Бога да бъда. Дете на Бога. И нека Бог да бъде моя баща. Искам да бъда Божие дете. И Бог да бъде моя баща. Святи Боже, искам Ти да бъдеш моя баща. Спаси ме, Господи, дай ми вечния живот, който си обещал. Дай ми вечния живот, който си ми обещал. Дай вечния живот, който си обещал. И те моля, спаси душата ми от огнения пъкъл. Спаси душата ми и ми дай вечен живот. В името на Исус се моля и ти благодаря за това нещо, с вяра. Аз се покайвам за греховете си, оставям греховете си, обръщам се към Тебе. И искам вечния живот, който имаш. И искам и да ме изпълниш и кръстиш със Святия си Дух, който си обещал. Защото ти си обещал Святия Дух. Святия Дух е обещанието на Отец. И аз искам това обещание, Господи. Защото ти си го обещал на всеки един. Това обещание за всеки един от нас. За всеки един. Както си казал, че на нас, за нас е обещанието и за всички уния, които биха дошли и биха повярвали по-късно. Така че, Господи, Ти си обещал Святия Дух. И аз те моля това обещание да го изпълниш и за мен. Всеки един, който не е приел Святия Дух, призовете Господа Исуса и поискайте обещанието. Обещанието на Исус. Обещанието на Отец. Обещанието на Отец е Святия Дух. Обещанието на Отец е Святия Дух. Молим те, Господи, за обещанието на Отец в името на Исус Христос от Назарет. Халелуя! Халелуя! Халелуя!
И Петър им рече в Деяния 2.38, покайте се и всеки от вас нека да се кръсти в името Исус Христово за прощение на греховете ви и ще приемете този дар, Святият Дух. Покайте се, първа заповед, покайте се за греховете си. Който не е приел Исус Христос още, който не се е покаял от греховете си, покайте се от греховете си, решете и оставете греховете си, обърнете се към Исус, обърнете се към Него, от греховете към правдата. И нека всеки, всеки от вас нека се кръсти в името Исус Христос. Има хора, които не са се кръстили в името на Исус Христос. Не са се кръстили във вода, обаче вижте какво казва Петър. Нека всеки от вас се кръсти в името Исус Христово. Всеки от вас нека се кръсти в името Исус Христово за прощение на греховете ви. За прощение на греховете ви. Кръщение за прощение на греховете, казва. Някои хора не са се кръстили във вода. В името на Исус Господи те моля наистина за дара на покаянието. Моля те да помогнеш на хората да приемат водното кръщение за прощение на греховете. И накрая те моля да приемат този дар, Святия Дух. Той не само е обещание, но той е дар. Има някои, които се страхуват, че не са достойни за Святия Дух и са прави, че не са достойни. Обаче, нашия небесен баща ни дава дарът на Святия Дух. Той дава дара или подаръка на Святия Дух на своите деца, защото ги обича, не защото заслужават. Както ние даваме подаръци на децата си, защото ги обичаме, не защото заслужават. И Боже, аз те моля дара на Святия Дух да се излее върху твоите деца изобилно, върху всяко едно дете. Да няма нито едно твое дете без дара на Святия Дух. Но да излееш дарът или подаръка на Святия Дух върху всяко едно твое дете. Призовете името на Исус Христос и поискайте дара на Святия Дух да се излее върху вас. В името на Исус Христос. Покайте се от греховете си. Кръстете се в името на Исус Христос за прощение на греховете ви. И приемете дара на Святия Дух. Защото на вас е обещанието, казва. И на децата ви. И на всички далечни. Колкото Господ нашия Бог ще призове при себе си. Значи обещанието на Святия Дух е за нас. И ние ти благодарим, Боже, че ти си ни дал обещанието за дара на Святия Дух. Обещанието и дара на Святия Дух. На нас, на нашите деца и на всички далечни, колкото Господ нашия Бог ще призове при себе си. Това е обещание за всяко едно Божие дете. Всяко едно Божие дете може да приеме кръщение със Святия Дух, защото кръщението е дар, който е обещан на всяко едно Божие дете. Аз ти благодаря, Господи, за дара на Святия Дух. И в Лука 11 глава се казва, о, благодарим ти, Господи, се казва, и тъй, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на чадата си, колко повече небесният Отец ще даде Святия Дух на ония, които искат от Него. Лука 11.13. И тъй ние, които сме зли, знаеме да даваме добри неща, подаръци на децата си. Колко повече нашия небесен Отец ще даде Святия Дух, най-големия подарък, най-големия дар, най-голямото обещание. Ще даде Святия Дух на онези деца, които искат от Него. Виждате ли, Святия Дух е за Божиите деца. Още един път. И тъй, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на чадата си, колко повече Небесният Отец ще даде Святия Дух на ония, които искат от Него. Кои са ония, които ще искат? Неговите деца. Святия Дух е за Божиите деца. Ако си Божие дете, има обещание за тебе. Обещан подарък за тебе и това е Святият Дух на Бога да живее вътре в теб.
Така че днес можеш да призовеш името на Господ Исус Христос и да искаш дара на Святия Дух за себе си. Боже, ние те молим за този дар на Святия Дух за всяко едно Твое дете в името на Исус Христос. Както е казано, искайте и ще ви се даде. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото всеки, който иска, някой казва, аз не получавам. Всеки, който иска, не поиска, а иска. Всеки, който иска, получава. Всеки, който търси, намира. И на онзи, който хлопа, ще се отвори. Искайте, търсете и хлопайте и ще получите. И кой е оня баща измежду вас, който ако му поиска син му хляб, ще му даде камък, ако поиска риба, ще му даде змия, ако му поиска яйце, ще му даде скорпион. Кой баща? Кой от нас ще даде на детето си камък, риба или камък, змия или скорпион, вместо хляб, риба и яйце? Това е отговор, който Бог дава за всеки един, който си мисли, че като иска кръщение в Святия Дух, като иска добро нещо от Бога, Бог ще му даде лошо нещо. Има такива, които се съмняват в добротата на Бога. Но Бог ни казва, Исус ни казва тук, че никой баща, като му иска синът му хляб, риба и яйце, не дава вместо това камък, змия и скорпион. Няма такъв. Колко повече, казва, и тъй ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на чадата си. Колко повече Небесния Отец ще даде Святия Дух на уния, които искат от Него. Така че можеш да бъдеш сигурен въз основа на това слово. Всяко нещо трябва да го поставяме въз основа на Божието слово. Сигурен въз основа на това слово, че като искаш добро нещо от Бога, Той няма ти даде лошо. Че като искаш Святия Дух от Бога, Той няма да ти даде демон вместо това. Както някой се опитва да ти го внуши. И че като искаш от Бога, Той няма да ти го даде. Тук се казва първо, че всеки, който иска, получава. И това го казва Христос, не го казва човек. И второ се казва, че ако искаш добро, няма ти се даде зло. Защото това са основните две атаки срещу Святия Дух. Номер едно, дявол идва да ти каже, че ако искаш добро, може Бог да ти даде зло. Затова внимавай какъв дух ще приемеш, което е лъжа. Искаш ли Святия Дух, Святия Дух ще получиш. Казва словото. И второ, ако искаш, може и да не получиш. Това ти го казва Сатана. Обаче Бог казва какво? Всеки, който иска, всеки получава. Ето тук можете да го четете в Лука 11 глава, като започнете от 9 стих до 13 стих по отношение на кръщението със Святия Дух. Всеки получава. Слава на Бога! Ние ти благодариме, Господи, в името на Исус Христос. От Назарет ти отдаваме славата и хвалата. Алелуя! Слава на Бога!